Когато вече, когато вече сте добавили профилната си снимка, както и данните по профила си, вече отиваме към следващата стъпка. Тя е в графа портфолио да се добави информацията в него. Първото нещо, което виждате, е документ за самоличност и това не е нещо, което трябва да ви стресне. За момента не е задължително. На по-нататъчен етап този документ ще бъде изискан от нас с цел сигурност. Пише го и в политиката за поверителност. На този етап можете да го пренебрегнете. Това, което е задължително обаче, е да изберете какъв артист сте. Избирате от категорията, избирате до 3 роли. Не можете да бъдете едновременно в едно портфолио артист пред камера и зад камера, трябва да изберете едно от двете. След което избирате и вашата роля. Изключително важно е да натиснете бутонът запазване. В момента, в който натиснете запазване, след като сте избрали ролята си, тогава вашето портфолио става публично. Попълвате след което информацията по-долу, въпреки че изглежда стряскаща, не е толкова. Повярвайте ми. В допълнителната информация ще наблегна на най-важният компонент, а именно да опишете вашият опит. За момента нямаме отделна графа, в която вие можете да добавите финансовите си условия, но финансовите условия са тези, които са с най-голям приоритет всъщност в едно портфолио. Това е обратна връзка от наши клиенти. Затова съветваме да добавите информацията, свързана с финансовите ви условия в тази графа. След което на долният ред можете да опишете всъщност и вашият опит. Но най-отгоре съветваме да бъдат кратки и ясни вашите финансови условия, за да може това да бъде първото нещо, когато един клиент влезе във вашето портфолио. Има още малко данни за попълване по-надолу и задължително запазване. След което преминаваме към следващата част, която е може би малко по-интересна, а именно добавяне на галерия. Избирате вашите файлове, могат да се качат до 10 файла наведнъж, но нямате ограничение в общият брой на файловете, както виждате в случая са повече от 10. Следващият компонент, който е с не по-малко значение, а може би най-голямо значение след финансовите условия, то това е YouTube галерията, в която можете да качите видео на вашето творчество или на вашето представяне, ако вие сте най-често модел или актьор, за да може да представите вашите разговорни умения. Ако можете да говорите различни езици от майчиния си, това е в плюс. Клиентите гледат майчин език или на този, с който ще работят с вас, за да могат да видят акценти, диалекти и цялостно поведение пред камера. Същото важи и за артисти, които не говорят, но изпълняват пред камера или на сцена, като най-често танцори. Много е важно да имате видео, за да може клиента да придобие представа за вашият стил и за вашите умения. Има още един последен параграф и то е с тежки файлове и документи. Той е достатъчно красноречив, можете да качите по-тежки файлове и документи, които смятате за релевантни да се добавят във вашето портфолио. Силно съветвам да не качвате професионално CV, различно от творческо такова. Натискаме запазване и след което в разделът артисти можете по ключови думи да напишете вашето име, името задължително на латиница, особено ако търсите международни клиенти, международни възможности и можете да видите всъщност как изглежда финалният резултат на вашето портфолио. Както виждате, първоначално се вижда, освен профилната снимка и името, се виждат и финансовите условия. Когато един клиент прегледа вашето портфолио, се запознава с вашите финансови параметри и започва да чете информацията по-надолу, както и да се запознава с вашето творчество, било то
в снимков формат или видео, а може би и тежки файлове. Друго, което може да ви направи впечатление, всъщност е ето тази 0, която е в случая. Това е за фирмите. Всеки един работодател, с когото сте работили, разбира се обаче в творческата сфера, може да даде оценка за вашето представяне. На база какви критерии можете да видите в някои от другите видеа. Това е за сега.